Калофер отбеляза празника Свети Кирик с 3-дневен събор на паниците. Празникът е сред най-почитаните от жителите на града. Кметът Румен Стоянов припомни легендата за най-малкия светец. Кирик е малък, бил е съвсем малък, на 8 годинки дете, когато бият майка му с волски кожи, волски жили, за да приеме, да се откаже от християнската вяра, да приеме друга вяра. Тя казва не до последно. Малкият чува, че майката казва, че няма да приеме, и той също казва веднага, аз няма също да приема друга вяра, освен християнската. Един от придворните горита, пада детето по стълбите, удря си главичката и умира. И затова той е най-малкият светец, Кирик се казва, майка му Юлита. Кметът на града посочи, че тази година се е наложило съборът да се проведе седмица по-рано, тъй като следващия уикенд той има професионални ангажименти, свързани с годината на Ботев. Първото, което е, до сега сме го правили не по-малко от 10 пъти, поне на така сме изтегли датата, правили сме го и по-късно. Но явно сега, като че ли вече имаме доста политици в нашия град, казвам го в кръга на шигата, разбира се, но трябва да ви кажа, че на 27 и на 28 лично съм ангажиран. И съм ангажиран с това нещо, че август месец, още не е определена точно коя дата, ще правим ботевски випуск. И съм поканен лично от генерала в Велико Търново да бъда точно на 27. И няма как тогава, а няма ли има, просто аз не виждам как ще станат някои неща. Искам да съм си винаги на тези организации от край до край. Каквито и неща да се случват и пропуски, да знам, че поне съм си ги направил сам. Така че това е най-важното нещо, което се наложи. За първи път в рамките на събора Свети Кирик бе организиран национален танцов фестивал Празник на калофърската ръченица. Целта на фестивала бе да се популяризира българският танцов фолклор. Специален гост и председател на журито бе известният хореограф, режисьор и автор на много български танци Иван Димитров. Когато се върнах тук, наистина видях един истински възход на българското, на българщината. И онова, което много ме радва, че когато влеза в заведение, се чува истинска българска музика и всички тия млади момичета и момчета танцуват право тракийско, ръченица, Дайчево, трите пъти, Шопско, Доброджанско. Парламентът тук дава възможност на ръководители и на изпълнители да покажат всичко това, което те имат в себе си. Ние не сме сложили никакви ограничения в костюм, никакви ограничения в музика. Единственото ограничение, което е, че от всеки състав, който участва, от всяка група, която участва тук, да искаме само 8-минутното ограничение, което мисля, че е достатъчно да покажеш две произведения по 4 минути от различни етнографски области, като да държим едно от произведенията да бъде от място, откъдето идват групите. А другото, което е, нали, така наречената калоферска ръченица, аз мисля, че тук всички участници и изпълнители могат да покажат себе си, характера на място, откъдето идват, и най-вече своя род. От това ръченицата има най-различни характери, зависи как усещаш партньора до себе си, пък дори и да нямаш партньор, вече показваш собствения си характер.
Калофер Стражиница наистина е била на времето голям прием за нашите калоферци, тъй като много хора са били прочути играчи и тук са ги вземали по сватби и така и всякакви други такива народни веселия и всяват много добър уют. Имало наистина много играчи. Аз специално като музикант си спомням възрастни хора, които дай Боже сега тази вечер да дойдат пак, само да дойдат така като доедени, да ги гледаме достатъчно. С играта си, с всичко това, което всяко движение им беше игра на тези хора, да са живи и здрави. Празникът на калоферската реченица донесе много настроение на многобройната публика и гостите на града. Това е една прекрасна инициатива и нашите майстори са на точното място, на което трябва да бъдат заедно с българските традиции и обичаи, да популяризираме и българските производители, които пренасят и традициите от миналото към бъдещето. Какви производители са с вас тук днес? Тук са откликнали гранчари, имаме ножари, бижутери, художници, приложници, майстори на ковани ножове, на ковани елементи за бита, строговано дърво, сувенири дребни и кожари. Празникът продължи до късно вечерта с много песни, танци и български хора.